Здравейте хора, аз съм Мадото и вие сте с еземесечни GIVOEY, който правим всеки месец и раздаваме по 5 игри на 5 човека от вас, което е нещо страхотно. Изминалите хора бяха уникални, щастие да спечелят 5 игри и така доста хубави бяха. Този път има малко повече игри за Steam, защото повечето хора сте на PC, нямате конзоли и една игра за Xbox. Та нека примерно към кои са игрите и какви са те. Ей, това е нашето GIVOEY, като ще има линк в описанието за вас. Конкретно тук съм изредил всичките игри, които са точно 5 на брой. Последната е за Xbox, както казах, Cruz Brothers. Крайният срок за участие е 17.5, т.е. следващата неделя, не тази дето идва, а следващата 10 дена имате, предостатъчно са, на 11 сутринта. След това имате 3 начина за участие, е да харесате моята страница в Facebook, да се абонирате за моя канал в YouTube и съответно да харесате и изгледате видеото. А нека пригледаме кои са игрите. Тази, този път имаме така доста готинки игри. Между другото, това Каолни Seach, или Call of Siege, е игра на StarCraft, Starcraft, на някои хора би се харесала доста. Имате код за Early Access играта и след това имате код за самата игра. Играта няма да е само да ви остане докато е в алфа или бета, просто ще е за вас за винаги. Играта явно, ще излезе около 10 еврака, като вие ще си имате напълната възможност да играте играта преди всички други. Следващата игра, която е доста интересна е MMI Other World Mystery, една доста добре изглеждаща игра между другото и е, е така доста интересничка и заребяваща. Още е Early Access, но ще остане за вас. Имате игра за 21 евро за вас. Следващото нещо е Parking 3D, която е така доста заребяваща игричка. Напомня ми малко на някаква смесица между Need for Speed World uh, и някаква смесица между San andreas -чето. Така, имате игра за 2.40, разцъквате си перфектно Игричката изглежда така доста готинка След това имате StretchBot Игра за 8 евро и 20 цента Пак готинка за убиване на време, страхотна игра След това имате и последната игра, която е игра за Xbox Тя се казва Cruise Brothers Която като игра наподобява нещо от сорта на Mortal Kombat Само, че с MMA Fighter, което е готинко като идея и реализация. Имате игра за 13 долара, което е супер. Та хора, ако искате да спечелите някоя от тези 5 игри, просто направете стъпките и се чакаме точно тук в моят YouTube канал. На 17 вечерта ще има видео, където съм изтеглил 5 победителя. Стискам палци за вас и се надявам вие да сте един от победителите. Та хора, това от мен, надявам се и гивалейчето и видеото да ви е харесало. Ако е така, цъкнете лайк, ако искате да гледате много гивала и като този, да участвате в тях и да печелите, ляквайте и скравяйте хора. Това от мен, чао чао! Надявам се видеото да ви е харесало, ако е така ви подканат да ме подкрепите чрез лек донейшн, чрез PayPal, като така помагате на мен и развитието на канала ми. Линк в описанието.